Здрасти хора, как сте днес? Надявам се, че сте добре. Днес ще си поговорим за зимата и за нещата, които е хубаво да използваме през зимата. И тъй като знаете, че съм голям фен на меда, не мога да не включа продукти в това видео, които са на основата на меда. Защото медът е един такъв увлажнител за кожата. Той не е само антиоксидант, но той увлажнява сухата кожа и то в дълбочина. А вие знаете колко е необходимо, както съм казвала, през тази транзиция лято-есен-зима, да имаме една хубава хидратация, една хубава влажност в кожата си. Този продукт е също много полезен. Тези продукти, не само един, но тези продукти са също много полезни и за хора с мазна кожа, защото медът, пък при мазната кожа, запазва достатъчно влажност в самата кожа. Той така я заключва в нея и помага за еластичността й. Затова дали сте с мазна или с смесена кожа, или пък сте с много суха кожа, тези продукти наистина си заслужават. Днес ще говоря за продуктите на All Nature и това видео, както вече може да сте се досетили, е колаборативно видео с All Nature, на което искам много да благодаря. Контактувах през последната седмица с един много мил човек, който ми изпрати мостри на техни продукти и това са моите първи впечатления и се радвам наистина да ги споделя с вас. Както казах, говоряки за меда, той ми прати серията Мед и липа, цвят от липа. И тъй като меда е един такъв хидратант, той, както вече казах, има антиоксидантно действие, също така има антибактериално действие и действа и е много полезен както да го приемаме перорално, така и да го използваме на външната част на кожата си. Това беше най-хубавия избор и аз съм много благодарна, че ми пратиха точно тази серия да тествам. Принципно не съм голям фен на комбинация с липа, защото някакси ми напомня на детството ми, може би, и ми връща в един такъв период от време, в който беше хем хубав за мен, хем знаете, че съм загубила родител и така малко ме натъжава, но пък този продукт просто не мога да кажа, че не ми харесва от никъде. Той е толкова готин. Това е лосионът им за тяло. Значи това е оригинална бутилка от 260 мл. Харесва ми опаковката. Да започнем с нея. Този продукт наистина продава. Харесва ми и това, че когато го поставих върху кожата си, вие знаете, че аз имам смесена кожа. На много места е суха, на други места се омазнява, особено в Т-зоната на лицето. Харесва ми това, че самия лосион е така, не много мазен, но не много течен. Значи той е на едно такова идеално ниво поне за мене, защото бързо се попива в кожата, лесно се абсорбира и най-много ми направи впечатление това, че не си правя майтап още като го получих. Бях се намазала едната ръка само за тест, измих чини веднъж, измих чини втори път, сготвих и продължих всъщност да мириша на липа и мед. И това нещо не ми се е случвало дори с Bath & Body Works. Вие знаете какъв луд фен съм на техните продукти. Самия продукт много ми харесва, защото той е натурален. Техните продукти не са органични, те са натурални. И това наистина си го пише и в брошурата. Да, има голяма разлика между органични и натурални продукти, затова и самата компания държи хората да не се заблуждават, да не се бъркат с двете наименования. Натуралните им съставки предимно са извлечени от много масла, от много олия и от различни екстракти, от които добиват своите така продукти, които добиват част от повечето съставки за продуктите си. Тук, например, е дадена цялата серия, която те ми изпратиха: шампуан, балсам и маска за коса с мед и цвят от липа. И тя всъщност е за подхранване и обновяване. Подхранване е, защото лайката има едно такова подхранващо действие. Лайката се използва много в народната медицина, особено през зимата, когато хората се разболяват. Тя помага при различни болести, но пък има едно успокояващо действие.
Затова много ми хареса и следващия продукт, за който ще говоря. Това е душ гелът им. Значи искам да ви кажа, че в мига, в който това нещо се намажа по тялото и се разтрие и се запари на правилната температура, цялата баня започва да мирише на липа. И си правим етап с вас. Все едно сте влезнали в една гора, в която има само липа и зеленина, и тя наистина те праща на това място и няма как да не почувстваш едно успокоение на тялото и на сетивата си. Затова този продукт също е много хубав. Вие знаете, че съм говорила за техен друг продукт в едно от моите видеа, което беше анджелика и арганово масло. Аз все още ползвам този продукт и съм много доволна от него. Този продукт е 255 мл. Така изглежда. Предполагам, продават ги в Лили, Карфур и на други места мисля, че ги има, но просто аз не съм ги засичала още. Но аз пък ще линкна отдолу към видеото линкове към техния сайт, затова вие можете да разгледате техните продукти, да си прочетете кой ще ви пасне най-добре за кожата. Но пак казвам, зимата е сезонът на хидратацията. Колкото по-хидратирана е кожата, толкова по-добре. Този следващия продукт, който ми изпратиха и който тествах, е отново, нали, от тази серия мед и липа. И това е балсамът им за коса. Балсамът им за коса, аз съм с нормална коса, той е много, много приятен, защото хареса ми това, че пише не втривайте в корените, а всъщност нанесете по дължината на косата. И точно така направих и всъщност това нещо, благодарение на този ми метод, нарочно седях 3 дена без да я измия. Това е нещо, което никога не правя. Наистина косата си ми седеше нормална толкова дни, нали, което е супер, защото аз принципно обичам като стана всеки ден да си мия косата, което е много грешно, знам, да, имам и косопад, но какво да правиш? Та, нали, следващия продукт, който ми изпратиха от серията, е шампуанът ми. Така, шампуанът ми е също с мед и липа и този шампуан. Хубавото за него е това, че на мен ми дразнеше скалпа. Това мога да кажа в момента, не ми дразнеше скалпа, пени се средно, не е много пенлив, не е така непенлив. Мисля, че едно дълго време ще се използва този шампуан, защото той е 255 мл отново. На всеки един от тези продукти ми харесва описанието, което е написано. Нали, какъв е? Тук, например, пише съдържа подбрани натурални съставки с активно подхранващо действие. Съчетанието на мед с екстракт от липов цвят подхранва косата с ценни хранителни вещества, витамини и минерали, които и предават естествена жизненост и гъвкавост. Също така на самите продукти, даже и в брошурите, които са ми изпратили, си го пише, че техните продукти на All Nature, цитирам, предлага пълна гама продукти за коса и тяло без силикони, парабени, парафини, слез и етоксилати, ЕО. За най-добрата и естествена грижа на тялото и косата, на тялото, на косата и въобще като цяло. Пратиха ми също и едно сапунче. Хареса ми това, че серията им за сапуни всъщност има няколко други вида, които тук разглеждах в едната брошура. Това отново е сапун с мед и с липа. Той също е много хубав за деца. Много хора в чужбина използват сапуни с мед за деца, защото те имат, отново казвам, антибактериално действие. Важното за меда, ако искате да го ползвате като ексфолиант или ако ползвате видове ексфолианти, може първо да си направите разтвор с мед или да използвате една такава медена маска. Пак казвам, меда отваря порите, изкарва всичките нечистоти и кара кожата ти да си яе. Затова той подхранва, той запазва и наистина е много хубав избор. Та от серията и мед и цвят от липа за подхранване и обновяване имат шампуана, който ви представих, балсама и маска за коса има.
Тук, когато разглеждам през брошурите, има много други видове, които ще ви помоля сами да разгледате в сайта, ако сте заинтересовани. А другата им серия, която е за тяло, се предлага с сапун, душ гел, масло за тяло. И лосьон за тяло. Харесва ми това, че пишат, че е базиран на натурални съставки, които подхранват кожата и възвръщат нейната енергия. Така че, ако сте заинтересовани, сега вече знаете малко повече за тези продукти. Ето така е сниман и показан и в сайта им сапунът с мед и цвят от липа. Подхранва кожата с ценни хранителни вещества, като я прави сияйна, мека и хидратирана по естествен начин. Защото, пак казвам, меда е хидратант. Той си заслужава и наистина, както казват, без печелички няма да има хора. Това е нещо много важно и вярно. И е хубаво хората да го оценят. И да използват повече натурални продукти, да използват повече натурална козметика. Моите първи впечатления от самите продукти са, че това е една много хубава серия. Харесва ми това, след изкъпване използвах лосиона отново, отидох на работа. В работа знаете, че моята работа е много динамична, доста се припотих. Вкъщи си дойдох, все още мирисах на този лосион. Не знам какво има в него, какви точно етерични масла са, защото аз не съм химик. Единственото, което мога да прочета е описанието отзад, но ви казвам с ръка на сърцето. Не изпотява, не омазнява, заключва и хидратира кожата и мирише страхотно. Затова, ако вие си търсите продукти, които са натурални и които си заслужават за сезона, това е нещо, което аз ще продължа да използвам със сигурност, защото искам кожата и тялото ми да са подготвени за зимата, защото зимата ще е дълга, не искам да стресирам тялото си повече, достатъчно вируси минаха и се надявам, както помагам на себе си в момента с това видео, така да помогнах и на вас. Благодаря отново на All Nature за изпратените продукти, за възможността да ги тествам. Те наистина ми харесват, това го казвам с ръка на сърцето. Искам да кажа на сабскрайбърите си, че не са ми платили за това видео, правя го просто от чиста добра воля. То наистина ми харесва и се надявам, че го споделям с правилните хора. Ами, вие ако сте пробвали техни продукти, може да коментирате отдолу как се чувствате с тях, дали ви харесват и кой е вашия любим продукт за зимата. Желая ви усмихнат ден, ще се видим скоро с Направи си сам зимни картини. Чао, обичам ви, муа, до скоро, гуш и да седите хидратирани, муа, с All Nature. Чао!